Здрасти! Здрасти! Днес е 30 април 2025 година и тук съм да си упражнявам моят български. Мислих да говоря за неща, които бяха изненади или интересни неща за мен, когато аз бях в България за първи път. Да. Добре, това са, мисля, че те са много, много различни неща, но първо неща българите правят нещо с главата си, когато те говорят. Много обикновено. Нещо като това. Те говорят и по принцип аз мислих, че беше интересно и аз не разбирах. Но с времето аз разбирах, че много хора знаят, че българите правят да и не, като да и не, но това не е вярно. Българите, аз мисля, че говорят, българите правят не като това. И понякога е много трудно за мен, защото те правят не. И аз по принцип мислих, но да, не е като това за българите, да е нещо като това. И за това, когато те говорят, те понякога те правят нещо като ако аз правя на английски of course I went, това беше много интересно. Друго нещо когато ти си на масата, българите много обичат да правят на здраве. Но българите правят много. В Испания ти правиш един път, когато започваш да ядеш и може би накрая, ако е рожден ден, айде за рожден ден. Но един или две пъти. И това е всичко. Но за българите всеки път аз искам малко поще, например, вино. Добре. Айде. На здраве! И ти можеш да правиш на здраве много пъти през вечерята. Да, това мисля, че е много забавно. Да, и също след храната, в Испания много обикновено ние имаме la sobremesa, времето след обяд или вечерята, когато ти социализираш малко на масата и да, обикновено ти можеш да пиеш малко поще вино или можеш да пиеш кафе, но малко нещо. Можеш да пиеш малко нещо, но в България след храната обикновено когато българите те питат, искаш ли повече вино? И ако ти кажеш да, те питах, айде и за храна това или това. И аз, по принцип, за мен беше като, не искам храна, аз не мога повече, аз само малко вино за sobremesa. Но за българите, ако ти пиеш, трябва
да ядеш, като мезе. Но аз мислих, че мезе беше само преди храна, но и след храна. Аз вече ядах. Но да, много интересно. Едно повече това е най-любимата ми традиция в България през рождени дни. Обикновено в Испания, когато е рожден ден, ти само кажеш да, честит рожден ден. И след това е малко странно, защото е като как си? Или как беше денят? Не, нямаме нищо повече, но българите те винаги пожелават неща. И това е нещо аз много обичам, защото мисля, че е много сладко и те винаги пожелават ти здраве, щастие, неща. Но мисля, че когато говори за някой честит рожден ден, е много сладко и много хубаво да казват други неща, не само честит рожден ден. Хайде! Да, и това са различни неща. Аз мислих, че за мен, като испанка, аз мислих, че бяха интересни. И това е за днес. Чао!